горя училище в Шумен. Вие сте с новините на TVN Шумен на 11 юни. Аз съм Ина Виденова. Ето и по-важните акценти от днешния ден. Много рядко има такава заплата. Рекорд на средната работна заплата в Шуменско. Баща и син от Шумен пробиват в рали спорта със собствени сили. Ние сме като едно цяло. Просто това е отбор. Покривът на училище Васил Левски в шуменския квартал Тракия се подпали днес след обед. По данни на полицията, в този момент в сградата на учебното заведение е имало около 150 деца, които са били евакуирани. Огънят е обхванал покрива на сградата, в която се извършва ремонт. На подадения сигнал са се отзвали три екипа на противопожарната служба, които са успели да изгасят огъня. Точно от петия етаж не е имало ученици, всички други ученици са евакуирани, така че не е имало опасност за децата. Петия етаж, тъй като се извършват ремонтни дейности, не е имало, т.е. последния етаж над покрива не е имало ученици. Тук учат около 500-600 деца, от които днеска са присъствали около 150. Всички са евакуирани, няма пострадали, това е най-важното. В момента започваме процесуални следствени действия. Минималната учителска заплата става 920 лева, а минималната директорска 1140. Това стана ясно от подписания колективен трудов договор между Синдикат Образование към КТ Подкрепа и министъра на образованието за следващите две години. Новоподписаният колективен трудов договор анонсира обещаното от премиера Бойко Борисов увеличение на учителските заплати с 18%. Предвидено е то да влезе в сила от 1 януари 2019 година. Финансовият министър обаче вижда възможност на практика промените да влязат в училищата от октомври 2018. След подписването на договора най-ниските педагогически заплати придобиват следния вид. Учител ще получава 920 лева, старши учител 955, а главен учител 1005 лева. Заплатата на заместник директор се очаква да стане 1065 лева, а на директор 1140. Трудовите възнаграждения на непедагогическите специалисти също ще бъдат увеличени. Така помощник-възпитател и помощник-готвач трябва да получават не по-малко от 105% от минималната работна заплата. Готвач, огняр, охранител – не по-малко от 110% от минималната работна заплата. Домакин, касиер, технически секретар – не по-малко от 115% от минималната работна заплата. Счетоводител, главен счетоводител и библиотекар, както и други подобни на тях длъжности, ще получават не по-малко от 125% от минималната работна заплата. При пенсионирани учители и директори ще вземат накуп 10,5 работни заплати. А 8,5 заплати ще получават непедагогическите специалисти при отработени 10 години в системата на предучилищното и училищното образование. Педагозите пък получават вече задължително 3 допълнителни плащания на знаковите за учителството дати 24 май, 15 септември и 1 ноември. Парите, които ще бъдат отпуснати за представително облекло на учителите и директорите е 430 лева. А сумата за работно облекло на непедагогическите кадри се увеличава на 300 лева. Средната брутна работна заплата в област Шумен достигна рекордно ниво. Въпреки това, тя е по-ниска от средната за страната. Средната брутна работна заплата в Шуменско в края на първото тримесечие е 909 лева, отчитат от Териториалното статистическо бюро. Спрямо същия период на миналата година, средната заплата в Шуменска област сега е нараснала с 7,4%. Възнагражденията, които масово се получават, обаче не са толкова големи според шуменци. Не знам колко плащат в големите предприятия там в промишлената зона. Според мен е 500-600, 700, максимум 800 лева. Много рядко има такава заплата. Повечето хора, които се оплакват, че много ниски заплати получават. Заради това тук го развива, защото тук може да плаща толкова. Към темата за заплатите може да се подходи и философски. Зависи за какво се използват тези пари. Познавам хора, които са доволни на 300 лева, познавам хора, които не са доволни на 3000 лева. Нашите страдания идват от
желанията ни. Когато си поставим летвата високо и не може да я прескочим, ни страдаме. Сумата от 909 лева е рекордна за областта, въпреки че остава значително по-ниска от тази за страната, която е 1107 лева. По размер на средната работна заплата в края на първото тримесечие на годината, област Шумен заема 9-то място сред 28-те области на страната. По брой наети лица за същия период, областта заема 13-то място. Арендатори готвят протести срещу промените в закона за собствеността и ползването на земеделски земи, приети неодавна от Народното събрание. Основната причина е, че всички договори за наем трябва да се преподпишат до 22 юни. Те откриват и ред противоречиви изменения, които са в техен и на клиентите им ущърб. Според законодателя, промените се налагат за затягане на правилата, като договорът за наем и договорите за аренда се сключват в писмена форма, с нотариална заверка на подписите на страните и удостоверяване на съдържанието. Хората трябва да пререгистрират всички договори. Има земеделци, които имат над 1000 договора, които гледат много, много земя и това е физически невъзможно да се случи. Всички тези хора да се явят пред нотариус, за да препотвърждават подписи. Въпреки че промените целят пресичане на измамите с договори за земя, те са необмислени, смятат браншовиците. Те са необмислени и в момента ползват единствено нотариалното лоби. Съжалявам, ако колегите се обиждат, тъй като предвиждат и завишаване на таксите, тъй като ще се заверява не само подпис на страните, но и съдържание на документа, което увеличава, нали, таксата по самия договор. Промените в закона нарушават и основни принципи на правото, заяви Детелина Симеонова. От Националната асоциация на зърнопроизводителите припомнят, че още в края на ноември миналата година излязоха със становище, в което отхвърлят предстоящите тогава промени. Земеделското министерство ще иска промени в закона за собствеността и ползването на земеделски земи. Това заяви в Горна Оряховица ресорният министър Румен Порожанов. Министър Порожанов коментира въпроса с промените в закона във връзка с намеренията на зърнопроизводителите да излязат на протест. Те са недоволни от кратките срокове за подаване на новите декларации за едногодишен наем на земеделска земя и изискването за нотариално заверяване. Изменението в закона беше направено в парламента. Тези добавки в парламента за регистриране на нотариални заверки, на договорите с отдаване под найем, това е, бих казал, несериозно. Не мога да кажа, че парламент е приел несериозно решение, но то е неизпълнимо. Порожанов обясни, че е в контакт с Комисията по земеделие и нейния председател. По думите му всички депутати са запознати с проблема. Имаме конкретни предложения, които първо да се удължи срока и второ да се редуцират обхвата на договорите, които трябва да бъдат допълнително нотариално заверени. Министърът допълни, че е анализирано и законодателството в други държави, което също е ново и е влязло в сила преди няколко години. Срещи с бизнеса за разясняване на Европейския регламент за защита на личните данни се провеждат в област Добрич. До момента са обхванати работодателите в двата най-големи икономически сектора в региона – туристическия и селскостопанския. Лектор в дискусиите е Невин Фити, магистър по право от Софийския университет Свети Климент Охридски и магистър по защита на националната сигурност от Академията на Министерството на вътрешните работи. Един от най-важните въпроси, които интересуват бизнеса, е задължително ли е всяка фирма да найма длъжностно лице, което да отговаря за защитата на личните данни. Да направят един вътрешен анализ и да изследват какви са точно потоците с личните данни, на какви основания ги обработват, за какви срокове и индивидуалния подход във всеки случай да е водещ за това какви са подходящите мерки, включително трябва ли или проистича ли задължения за длъжностно лице. Според регламента, всяка фирма трябва да разработи индивидуална стратегия за опазване на личните данни, както на своя персонал, така и на клиентите си. Не е достатъчно документите просто да бъдат затворени в сейф. Това да установите правила е много хубаво, ще гарантира отчетността, но активността и придържането към тези правила, според мен, ще се окаже най-решаващата стъпка за механизма за защита на данните, който е механизма да печелим доверието. Законът за защита на личните данни, който предстои да бъде приет от Народното събрание, ще надгражда Европейската система за защита, която като стандарт установява европейското законодателство. Държавите членки имат свободата да въвеждат и по-рестриктивни мерки в някои случаи. Пациенти с онкологични заболявания от Русе и региона вече могат да си поставят порт за постоянен венозен достъп. Той е предназначен за хората, на които им предстои химиотерапия.
До сега пациентите с онкологични заболявания трябваше да ходят за поставяне на такъв порт във Варна или София. Сега вече това е възможно да се направи в университетска болница Канев. Портът се поставя с местна опойка и може да остане на мястото си до 5 години. Методът не е нов за света, но е нов за Русе. Порт системата, това е един катетър, който се въвежда интравенозно под местна опойка и това нещо служи за вливане именно на тези химиотерапевтици. При онкологичните болни, тъй като им предстоят многократно въвеждането на такива медикаменти, а тези медикаменти са изключително агресивни. Те служат за унищожаване на онкологичните клетки, но в същото време те увреждат и здрави тъкани. Въведени през периферна вена и когато се това нещо става периодично, води до увреждане на самите вени. Порта се имплантира близо до сърцето. Той е напълно безвреден за пациентите. Изработен е от титаний и силикон. Системата е напълно безплатна за пациентите, тъй като стойността й се покрива от здравната каса. Освен опасен, автомобилният спорт е и скъп. Големи спонсори и рекламни договори стоят зад всеки отбор, решил да навлезе в надпреварата с много конски сили, бензин и високи скорости. Едно семейство обаче влиза в българския рали шампионат със своя ентусиазъм и труд. Шуменецът Иво Дечков дебютира в рали спорта миналата година на местното състезание Мемориал Валерий Великов. Да бъде зад волана на спортен автомобил въобще не е неочаквано, тъй като баща му Йордан също е свързан със спорта. От малък съм по състезание общо взето. С баща ми той е бил навигатор. И съм бил като зрител просто и ми е останало някакси. Атмосферата, всичко е... Ми за първи път се качих в една лада. Може би от тогава съм много голям фен на тия автомобили. От тогава наистина се запалих. Интересът на младежа към пилотирането бил подкрепен от баща му. Така те се свързали с отбор с идеята Иво да тренира в него. След това взимат собствен автомобил, също за тренировки. В един момент обаче решават, вместо да плащат наем за състезателен автомобил, те да си направят такъв. Така купеният на старо Seat бил развит като рали кола. Всичко това те правят със собствени средства, без спонсори. Благодарение на работата, която имаме, упоритата, която аз, сега и той, успяваме да отделим средства и да развиваме автомобила непрекъснато. Това е нещо, което мисля, че движи всеки един човек напред. Това е една любов. Едно огънче, което гори в тебе, те кара да върши тия неща. Това, което успявам да направя, надграждайки този автомобил, е точно да успеем да покажем, че в времената на криза, които живеем в момента и с по-малко, относително по-малка инвестиция, човек може да участва в този спорт и наистина да доставя удоволствие на себе си и на публиката. Записки, съвети и концентрация. Така тандемът си пробива път и още през първата година стъпват на почетната стълбичка на класиката Рали Стари столици, а младият пилот става трети в националния Рали Спринт шампионат. Когато съм с него в колата и когато започнахме да състезаваме двамата, аз имах чувство, че за първи път отново поглеждам към този спорт. Усещането е съвсем различно, да бъдеш с сина си в колата. Моята мечта винаги е била да бъда пилот. Не можа да го осъществя. Сега, когато съм с него в колата, мисля, че никога не бих искал да седна на неговото място. Аз изпитвам много по-голямо удоволствие и може би съчетавам и двете неща. Усещането и да карам, и да го навигирам е невероятно. Ние сме като едно цяло. Просто това е отбора, това е екипа вътре в колата. Сливате се, ставате едно цяло и си имате пълно доверие. Така остава само да излязат на пистата. За там е нужно и колата да е на висота. Последната им придобивка е нова скоростна кутия. Остават и няколко допълнителни доработки, за да се изправят срещу конкуренцията в следващото състезание. Въпреки че начинанието не е лесно, семейният тим е готов на всичко, за да преследва мечтата си. Близо 250 са снимките, изпратени до момента за конкурса «Една река, десетки райски кътчета» по повод Международния ден на Дунав. Инициативата се организира от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Снимки с най-красивите кътчета от река Дунав ще се приемат до 15 юни. До момента най-активни са участниците от Силистра, Русе, Видин, Козлодуй, София и Свищов. Най-младият участник, изпратил свои творби към момента, е на 11 години и от град Русе, а най-възрастният – негова съгражданка на 72 години. Най-добрите снимки ще станат част от специална изложба, която ще бъде открита в Русе от министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков на 29 юни.
Част от снимките ще бъдат изложени и на моста на влюбените в София през октомври в експозиция, която ще бъде част от заключителното събитие за българското председателство на Дунавската стратегия, седмият годишен форум и Министерската среща за туризма. Припомняме, че целта на конкурса е да популяризира най-красивите кътчета по река Дунав и да стимулира туристическите посещения. Новините от света. Италия и Малта отказват разрешение на спасителен кораб с над 600 мигранти от Либия да акостира. Холандия премахна ограниченията за хърватските работници, а високата цена на горивата в Сърбия доведе до протести. Следват подробностите, събрани в хроника. Има мигранти са били прибрани от морето в 6 различни спасителни операции край бреговете на Либия в неделя. В момента те се намират на борда на Водолей, а Италия отказва разрешение на спасителния кораб да остави мигрантите в страната, съобщи BBC. Лидерът на крайно дясна партия Матео Салвини е на мнение, че Малта би трябвало да приеме плавателния съд, но и там му е отказано да акостира. Корабът Водолей е бил инструктиран от италианския морски спасителен координационен център да остане в сегашната си позиция – на 35 морски мили от Италия и на 27 от Малта. След като Великобритания обяви, че от 1 юли хърватските работници вече няма да се нуждаят от разрешително за трудова дейност, Холандия също отвори врати за тях. Правителството на кралството обяви в петък, че ще извести Европейската комисия, че няма да удължава забраната за хърватските работници. След влизането на Хърватия в Европейския съюз, Холандия, както и Великобритания, приложиха 5-годишно ограничение за хърватите, които посещават страната с цел работа. Масови демонстрации и безредици във Виетнам накараха руското външно министерство да публикува късно с нощи предупреждение към руските граждани, пребиваващи в азиатската страна. Според информацията, в страната се провеждат масови демонстрации, има сблъсъци с полицията, затворени са и пътища. Препоръчва се на туристите да избягват масовите струпвания на хора и да планират внимателно маршрутите на пътуванията си. Цената на литър дизелово гориво на бензиностанциите в Сърбия достигна 164 сръбски динара, което е около 2 лева и 74 стотинки. Високата цена на горивата даде повод за протести в редица сръбски градове. Във връзка с демонстрациите президентът Александър Вучич обвини опозицията за недоволството. Вучич припомни, че Сърбия има най-ниската цена на хляба, както и най-евтиното електричество в Европа от малко над 6,5 евроцента на киловатт-час. Пред медиите Вучич заяви, че върху Сърбия ще има все по-голям натиск заради Косово. Нов ураган се формира в Тихия океан на около 400 км южно от Мексиканското крайбрежие. Той получи името Бат, стана ясно от данни, публикувани от Националния център на САЩ за наблюдение на ураганите. Според службата, скоростта на вятъра в центъра е около 33 метра в секунда. Ураганът се движи в северо-западна посока със скорост около 4 метра в секунда и се отдалечава от крайбрежието. Според метеоролозите няма опасност за сушата към момента. Това е вторият за сезона ураган. На 6 юни пак далеч в морето започна съществуването си бурята Алета, която след това стана ураган от четвърта степен, но бързо отслабна. Сезонът на тихоокеанските урагани в централната част на региона обикновено е от 1 юни до 30 ноември. Собствено име се дава на вихър със скорост в центъра над 17,5 метра в секунда. При 33 метра в секунда той става ураган. Това беше по-важното от Шумен и региона на 11 юни. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни. Спокойна нощ!